Здравейте хора, аз съм Лава Дрек и днес, всъщност вчера, както ви обещах, ще ви покажа как да си направите фекшън. Всъщност е доста лесно, но и аз много му се чудех. Ако се чудите какви са тези лентичките, това е един много як мод. Вече супер. Махнах се го долу, успяхме да го променим. И така... Така, започнем. Аз съм си намерил един терен, който е много хубав, заравнен, тъкмо като за къщата на някой. Не е най-заравнение, обаче да знаете, на мен ще ми излизат едни червени надписи, които всъщност, защото вече имам фекшън и не мога да се направя втора. Факуарен, виждате ли? Да, всъщност ви виждате. Чакайте, хоп, и така. Обикаляте това, което искате да ви е фекшън и гледате долу-горе на една и съща точка да спрете. В случай аз някъде тук поснах. Мисля, че и ти се правиш, не съм много сигурен. Кончерта в креати. Както искате да се казва в моят случай, Lava Boxer 2. Понеже, виждате, като при мен като излезе червено е правилно, обаче при вас като излезе червено значи нещо всъщност правилно, обаче имате друг фекшън. Ако излезе например в DSF, да го напишем грешно и виждате, това излиза. Пишете на кончерта в деск и пишете какво искате да изписва. Например Хаймен. Ето, и ако вече имате, вече може да се сменя. И сега, ако искате да добавите някой, пишете в invite. И то, нали, в invite и името на човека. Не, не знам, някакъв такъв. И то не може да го намериш, защото няма такъв в сървъра. Обаче трябва да напише в join. И трябва да напише името на фекшън, например Lava Boxer 2. Сега и така, на кончерта в... ако искате да му дадете по-големи права, например аз не знам много добре командите, на кончерта да може да отваря честовете, защото в join е да не може да го биете в фекшъна, защото се от един отбор и той да може да отваря вратите. Ако искате да може да отваря и чества и такива всякакви други, пишете в промоти неговото име, например моя приятел. И той и аз, ако искате обаче да му дадете още по-големи права, и офицер и беше спет. Опа. Той ми е офицер на това и аз като се напише още един път, то се маха. И не е толкова сложно, не знам, ако искате се повтаряте там, гледайте в help, FH напишете и ще ви излезе и help. И така. Сега... чао за сега от мене.